Здравейте! Аз съм Александър Горанов от отдел инженеринг и тази седмица аз взимам микрофона от Найгър. Това, което попитах моите колеги е, какво написахте вие във вашето писмо до дядо Коледа? Много здраве и късмет. Ами здраве, любов и много БМВ. Ето, идеално. Човек неща. Подаръче. Малко, но скъпичко. Така. Размерът има значение. Ами за тази Коледа си пожелах един нов телевизор. Джон ти фонце за новото кола. Значи има нова кола. Компютър си пожелах. Обувчици, чорапки, съвсем обикновени неща. По 2 броя предполагам от всичко. Всичко по 2. Здраве. А нещо по-материално? Гримове? Искам робот, който да върши цялата домакинска работа и аз да не правя нищо. Супер, тя иска още една жена вкъщи. Не искам! Ски. 2 броя. Един. Добре. Той иска сноуборд. Настолна игра Ticket to Ride Legends of the West. Пожелай си нова кола. Гуми? Някакви конкретни или произволни? Да, състезателни, гладки. Ти какво си пожела за тази Коледа? Здраве. Нещо по-материално? Не. Имам Ега. всичко, работя в Айгър. Ето това си пожелаха моите колеги за Коледа. Надяваме се да сме били полезни с идеи за вашите коледни подаръци. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи! Аз си пожелах за Коледа по-голяма турбина и 4 броя 1300 кубикови инжектори Bosch EV14.